Добър ден на всички. Смятам да започваме. Очаквахме колегите от фотоволтаичната асоциация, но те казаха, че малко закъсняват и са някъде по пътя. Така че бих искал... По пътя за чужбина. По пътя за чужбина, да. Защото може би с новите цени това ще се случи. Това, което всъщност основната цел на нашата пресконференция е да запознаем и чрез медиите и самите медии какво се случва в България и каква е всъщност истината за възобновяемата енергия, за цените и за тази така наречена и така много дискутирана зелена надбавка. Ще направя една кратка презентация, за да ви обясня всъщност как Държавната комисия за енергийно и водно регулиране определя тези зелени, кафяви, надбавки, невъзстановяеми разходи, която е базирана на данни и на факти, а не всъщност на някакви мисли за бъдещите, за бъдещите разходи, които би имал Националната електрическа компания за изкупуване на тази енергия, която е от различните възобновяеми енергийни източници и от когенерации. Разделил съм презентацията на две кратки части. Ще се опитам да бъда кратък, след това ще дам и думата на колегите ми от Конфедерацията на асоциациите за екологична енергия, които да изразят своите становища. Тя е от две части, като първата част това е надбавката за зелена енергия и втората част са новите цени на възобновяемите енергийни източници. Всъщност, на така доста обсъжданата надбавка за зелена енергия, какво представлява самата надбавка за зелена енергия? Самата надбавка за зелена енергия, така както и по докладите на ДКР, които те си ги публикуват, е разликата между разходите, които са изчислени по преференциални цени и разходите, изчислени по базисна цена. Като базисната цена за този ценови период, следващия, който ще бъде от 1 юли до следващия юли, до 2013 година, е 90 лева. И също са базисната цена, формулата за определяне на базисната цена е средната цена на енергията, която се произвежда от кондензационни централи. Тези всичките тецове, които са ТЕЦ Бобов дол, ТЕЦ Марица Исток, 1, 2 и 3, включително и АЕЦ Козлодуй, и вецове над 10 мегавата, тъй като тези, които са под 10 мегавата, се водят за малки възобновяеми енергийни източници и имат преференциална в кавички, казвам, защото за мен е регулирана цена, преференциална цена. В доклада на ДКР, който беше публикуван преди около 2 седмици, който беше за цени на електрическа енергия в сектор електроенергетика, на страница 19, това, което е определила Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, общи прогнозни разходи за изкупуване на електрическа енергия от възобновяеми енергийни източници, 365 милиона. Четох го много пъти този доклад, няколко пъти го прочетох, от 40 страници не можах да видя всъщност как точно са определени тези 365 милиона, нито ред, нито думичка. Може би по така любимите методи за определяне на с които работи Държавната комисия, те метода и ЕС метода. Те много често ги използват, когато трябва да определят някакви прогнозни разходи да направят. На базата на тези общи прогнозни разходи, които не е ясно как са били определени, Държавната комисия за енергийно и водно регулиране ги дели се делят на общото количество произведена електрическа енергия, която ще се произведе в България. Това са 42 226 684 мегаватчаса и се получава така прословутата надбавка за зелена енергия от 8,65 лева. Това, което на нас се направи впечатление, защото ние сме вътре в сектора и знаем и къде какво се произвежда, ни накара да направим и ни наши изчисления, базирани на данни и факти, на цифри, а не да хвърлим и ни цифри в пространството. Това, което установихме след като направихме изчисленията, установихме, че наистина в ДКР някой от експертите не си е свършил работата. Не казвам служител, тъй като, за съжаление, вече в цялата администрация в България няма други хора, освен експерти. Дори когато някой служител започне работа, той е младши експерт. Нали, няма служители, всички са експерти. Някой служител, от някой експерт от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране не си е свършил работата. И на базата на тези погрешни изчисления вече става и заблудата, че зелената енергия е причината за увеличаването на сметките на ток.
Изчисленията, които си направихме ние на базата на произведена енергия, която се произвежда от възобновяеми енергийни източници, когато по формулата, която беше малко по-горе, където разделихме на общо количество електрическа енергия, която ще бъде произведена, се получи следната цена на тока. 3,93. Както казах преди малко, ние всъщност това, което исках да ви обясня, е как сме получили тези данни, тъй като ДКР не дава никаква информация как той достига до цифрите си. Те там достигат на базата на експертното мнение. Взехме данните от Агенцията за устойчиво енергийно регулиране. Това е тази наречена АОЕР, преди беше Агенцията за енергийна ефективност, където в тази агенция всеки един производител, всеки месец заявява гаранции за произход. Така наречените, които по-често са известни като зелените сертификати. И много интересни данни видяхме в Агенцията за устойчиво енергийно развитие. Като пример, нали, малките ВЕЦ-ове, инсталирани мощности в България към вчерашна дата са 66 мегавата, вятърните ВТЕЦ, което пише, това са вятърни енергийни централи, инсталирани мощности 552 мегавата, за разлика от това, което говореше господин Семерджиев, че били към 1500 мегаватта и затова трябвало да отчитат по-високи прогнозни разходи. И фотоволтаиците, които според думите на Семерджиев са 700 мегаватта, а в агенцията, за съжаление, се оказва, че били само 233 мегаватта. На базата на тези инсталирани мощности и на базата на издадените сертификати, ние получаваме количеството електрическа енергия, което биха могли да произведат всички възновяеми енергийни източници в България. Това са 1 280 000 мегават часа. Следващата графичка, това са разликата между преференциалната и базисната цена. Това са също с тези пари, които НЕК би трябвало да бъдат компенсирани на Националната електрическа компания за това, че той изкупува зелена енергия. И това, което виждате накрая, вече сме сумирали като левови, се оказва, че необходимите разходи на НЕК или необходимите приходи, които трябва да има НЕК, за да компенсира цената от възобновяемите енергийни източници, не са 350 милиона, както ги били пресметнали експерти на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, а само 165 милиона 960 хиляди. Когато ги разделихме пак на прогнозното количество, се оказа 3,93. За пример мога да ви посоча, за миналата година преференциалната цена на електрическата енергия, зелената енергия, беше 3,72, което всъщност имаше надзет приход от тя не трябваше да бъде толкова, трябваше да бъде по-ниска. И на следващата графика, просто на следващия слайд, виждате всъщност реалното състояние така, както би трябвало да бъде калкулирано Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. 3,72 за 2011, прогнозата на ДКР е 8,75, а реалното, което би трябвало да бъде, е 3,93. Или всъщност едни минимални 6% увеличение на надбавката за зелена енергия, което би довело до увеличаването на крайната цена на тока в България от 0,6%. Също си една разлика, която се получава между прогнозните разходи, които е направила ДКР от 350 милиона и също с истинските разходи, които са необходими за цената за зелена енергия 160 милиона, може да се зададете въпроса, къде всъщност отиват парите ни. Много просто. Парите ни всъщност на всички български потребители отиват в Националната електрическа компания и всъщност тази разлика от 200 милиона отива като приход в Националната електрическа компания. Така събрахме се, чудихме също защо така. Може и хората да кажат, бе, няма нищо лошо все пак. Националната електрическа компания е държавна компания. Хубаво е, нали, тя да има повече приходи, които да остават, за да могат също с тя да ги използва, например, за да понижи цената на тока. Обаче оказа се, че всъщност има един друг скрит проблем. Прочетохме доклада на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране за цените на топлоенергетиката, който излезе заедно с доклада на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране за цените на електроенергетиката. И там излязаха и много така странни неща. Това, което виждате, това е високо ефективно комбинирано производство, това е също така наречената когенерация. Всички топлофикации в България вече имат когенерация или произвеждат електрическа енергия. И тази произведена електрическа енергия
с по-високата изкупна цена на тока, която те произвеждат, се компенсира цената на парното. Тук е това, което сме дали като таблица, също, както виждате, 0,2,3 и след това най-накрая 23, просто нямахме възможност да публикуваме всички топлофикации, които имат преференциални цени. И направихме поредните изчисления, като казвам, които са напълно прозрачни и са ясни, които всъщност се оказа, че необходимите средства, които трябва да получи НЕК, за да изкупи преференциалната цената, за да изкупи електрическата енергия, която е по преференциална цена от топлофикациите в България, е 397 милиона. Или когато го разделим, както също го прави по методиката на ДКР, на общото количество прогнозно, което ще бъде произведено на общото количество електрическа енергия, се получава една надбавка от 9,40 лева. Това, което на следващия слайд, това всъщност как ДКР е изчислил така наречената надбавка за кафява енергия. Прогнозните разходи на ДКР за кафява енергия са 160 милиона лева, а реалните всъщност, които би трябвало да бъдат, за да бъде компенсиран Националната електрическа компания да не е на загуба, са 397 милиона лева. Или всъщност за тази година кафявата добавка, която за миналата година беше 1,46 лв, ДКР е повиши много минимално, направи 3,93, а реално тя би трябвало да бъде 9,40, или всъщност да бъде повишена повече от 6,5 пъти. И съвръщам пак отново на тези 200 милиона, които бяха надзети от зелената енергия, от така наречената зелена надбавка, които всъщност са били нужни да бъдат компенсирани недовзетите разходи за изкупуване на електрическа енергия от така наречената кафява енергия. С тези 200 милиона ДКР компенсира Националната електрическа компания за това, че е дал по-ниска надбавка за кафявата електрическа енергия. Какви са последствията? Почти всички вече ги знаем. Те са ясни. Всъщност създават се и не изключително погрешни нагласи в потребителите. Обвиняват се всъщност всички производители на електрическа енергия от възновяеми енергийни източници, като имате предвид, че всъщност ние всъщност помагаме на държавата да изпълни своите задължения към Европейския съюз. Нямаме такива задължения по директиви по отношение на когенерацията, които България би трябвало да изпълни. И ако държавата не изпълни своите задължения, то ние ще имаме два варианта. Или да си произведем тази енергия, или всъщност до година вече, когато вече трябва да имаме ясен и точен процент от възновяеми енергийни източници, ако не сме го изпълнили, ние ще трябва да го закупим. Интересното, което може да се случи тогава, е, че всъщност зелената енергия пак ще е виновна, защото са закупили. Държавата, тъй като не сме произвели, тя е закупила скъпа зелена енергия, закупила така наречените гаранции, зелени сертификати или гаранции за произход отвънка, и пак ще доведе до увеличаване на цената на тока и пак ще е виновна зелената енергия. Което всъщност тази скъпа зелена енергия, която води до огромното повишаване на цената на електрическата енергия за населението, доведе и до това също с Държавната комисия за енергийно и водно регулиране драстично да понижи цените, новите цени от възновяемите енергийни източници, което всъщност ще доведе до загуба на 23 000 работни места. За съжаление, това са всъщност високо квалифицирани специалисти, които ние сме ги създавали в продължение на 10 години, откакто се развива възновяемата енергия в България. Това не са нито овчари, нито хора, които съдат картофи, такива, които също може да ги хванете от улицата да правят каквото им кажете да копат. Това са хора, които са създавани, които са обучавани, и тези всичките, които 23 000 високо квалифицирани специалисти, след новите цени и след затварянето на този сектор, въпреки че президентът казва, че трябва да развиваме иновации и високи технологии, както виждате там самолетчето Ready for Takeoff, и също даже някои от тях вече, тук колегите гледам, че нещо май се поръчат билети за самолета, се търсят по-евтини билети, са готови да напуснат България. Това е всъщност по така наречената надбавка зелена енергия. За новите цени на възновяемите енергийни източници, които ще бъдат от 1 юли,
които знаете също са в медията, доста се публикуваха, които ще бъдат драстично намалени. И пак говорят, Държавната комисия говори за преференциални цени. Ние отдавна говорим, че ние също снимаме преференциални цени. Нашите цени са регулирани цени. Те не са преференциални, защото също с преференциална една цена, когато тя има по-висока норма на възвръщаемост или така наречената печалба, която по принцип повечето се използва като дума, освен нормата на възвръщаемост. Като примери съм посочили това, което сме взели от доклада на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, норми на възвръщаемост, както виждате, първото, което е Централ хидроелектрик до Българи, един голям ВЕЦ, норма на възвръщаемост от 11,02%, другите каскада Санданска, Бистрица, ВЕЦ Стара Загора 9,86%, дори НЕК, държавната компания, има норма на възвръщаемост 8,34%, и отдолу виждате наказаните, в момента ТЕЦ Варна с 7% и възновяемите енергийни източници с 7%, макар че нашите изчисления, това утре ще го кажем на общественото обсъждане, когато ние направихме изчисленията, не са въобще 7%, така както са ги били, са 5,58%. Но това е въпрос, който ще го обсъждаме утре в Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. По-интересното е всъщност, кой в България има най-голяма норма на възвръщаемост. Е, най-голяма норма на възвръщаемост има тези трите дружества горе. Те имат 12% норма на възвръщаемост. Явно тяхната дейност е изключително рискова и поради тази причина те имат толкова висока норма на възвръщаемост от 12%, или те имат право да печелят 12% на инвестиран капитал, а възобновяемите енергийни източници, които имат преференциални цени, имат право само на 7%. Интересното, което е също с другото, е въпросът е защо би трябвало да инвестират хората в... Защо е би ли трябвало да се поставят, да кажем, фотоволтаични панели на покрива при тази норма на възвръщаемост. Знам, че имаше преди около месец един дебат и президент, и министър-председател каза, хората трябва да се извадят парите от банките, защото имало 40 милиарда лева спестяване по банките. Ами, как да се извадят хората парите от банките, като стандартната лихва по депозит, които дават банките, е около 6,7%. То е по-добре да се лежи, да се сложи парите в банката и да не се занимава с глупости, да се опитва да произвежда електрическа енергия, която при норма на възвръщаемост 7%, която казвам, че не е истинската, тя е 5,58%, като рисковите са изключително големи, защото постоянно са тръби тази енергия, тя не е добре, тя е непредсказуема, той не се знае утре дали ще има, дали няма, пък тя в един момент се оказва, че е толкова стабилна и толкова ниско рискова, като един депозит в банката. И като пример, като преди да дам думата на колегите, това са данни от доклада на ДКВР за цените на електрическата енергия, които ще бъдат след 1 юни 2012 година. Така виждате в ляво прословутите преференциални цени от възновяеми енергийни източници, а в дясно виждате тези бедни предприятия от топлофикациите на каква цена им изкупуват електрическата енергия. Сега бих искал да дам думата за изказване на госпожа Тодорова, която е член на конфедерацията, на господин Пламен Дилков, и след това ще отворим дискусията за ваши въпроси. Благодаря. Добър ден на всички. Аз мога само да прибавя още няколко штриха към това, което каза вече колегата. Но нека да ви обясня какво означава Т-модела и С-модела според нас. Т-модел означава гледаме в тавана и измисляме нещо. С-модел означава сериозна стъкмистика. Тъй като в момента цените определено са направени по модела на стъкмистиката, не на тавана, ще ви обясня и защо е направено така. ДКЕВР се позовава на инфлационен индекс, с който трябва да се преориентират нормите на печалба, цените, съобразно това, което се случва в икономиките в света. За една малка справка на топлофикациите, вариациите на инфлационния индекс е между 4 и 6%. За ЕРП-тата е по-висок, за възобновяемите източници е 2%.
При положение, че инфлационния индекс се взима от Националния статистически институт, за да може да се използват цифри, които са национално представителни, и този инфлационен индекс се изпраща в Европейската комисия като данни за България, няма причина, поради която да се приема, че може да има такива разлики. От което следва, като прибавим и това, което каза колегата за нормата на печалба, и като знаем, че тарифите, по които цените, по които се определят, са на базата на разходно ориентирани норми, изводите, които можем да си извадим, са 2-3, те са много важни. Първият извод, правени са най-различни вариации, просто за да се свали цената на зелената енергия. Вторият извод, това обаче е направено, за да бъдат субсидирани замърсителите, а именно всички централи, които трябва да произвеждат с вносни ресурси, изкопаеми горива, или пък трябва да купуват емисии заради изхвърляне емисии в атмосферата. И третия много важен извод е, че по този начин всъщност на нас не се отнема правото да ползваме по-евтина енергия по най-подходящия за нас начин и по най-здравословния за нас начин. С една дума, нека да не бъда много рязка, във всеки случай казвам го по-меко, защото може би ще има и по-лоши думи за това, но спрямо нас по отношение на енергията се провежда геноцид, и то спрямо нас като потребители. Разходно ориентираната норма, погледнете в доклада на ДКЕВР, за ЕРП-тата е приблизително до 20%, което значи, че се приема, че около 20% до 20% могат да бъдат загубите по мрежата, но тези загуби ги плащаме всички ние като крайни потребители. При зелената енергия, при преноса на зелената енергия, тогава, когато тя се произвежда близо до населените места, се получава нисък разход, който може да бъде, да не бъде калкулиран в такава степен в цените. Тогава, когато влиза, когато е по големи проекти и влиза в националната електрическа мрежа или в разпределителната мрежа, има страшно малък процент от частта за загубите. Поради тази причина, всъщност всички ние сега трябва много ясно да заявим, че е необходимо да не се коментира изобщо разходно ориентираната форма за определяне на цените, тъй като тя не стимулира към ефективност на мрежите или на производството, а да изискваме ДКЕВР да спре с тъкмистиката, да изискваме ДКЕВР да спре да гледа в тавана и най-сетне математичните модели, които би трябвало да използват, да са построени наистина на математическа логика и да са прозрачни, което е най-важното. Благодаря, Велизаре. Това наистина е изключително важно, тъй като ние сме крайните потребители, които ползваме цялата непрозрачност в този сектор. Благодаря ви. Преди да ви дадем думата за въпроси, за да ви събуда, ще бъда малко така краен. По всяка вероятност, ето върнахме се на предния слайд, по всяка вероятност лобито на мръсната енергия, т.е. говориме въглища, петрол, нещо, което ни е позволило последните 100 години да вървим напред, но което се променя, е много силно и смята всички за малоумни. Това няма абсолютно никаква съмнение, защото ако погледнете Топлофикация София, аз предполагам, че повечето от вас или са софианци, или живеят в София, продава високоефективното комбинирано производство от електроенергия на цена, която, ако вземем какъвто и да е микс от фотоволтаици, вятърни централи и водни централи, би била 40% по-ниска. Тоест, ако спрем утре това високо комбинирано производство и просто сложим около София това, което се вижда около всяка европейска столица, не знам някой от вас дали пътува, като кацате, да, най-близката, Виена. Като кацате във Виена, какво виждате наоколо? Виждате вятърни паркове, но около столицата, не? Някъде скрити, като нещо мръсно. Виждате фотоволтаични централи. Водните не ги виждате, защото те са в реките, но ви гарантирам, че ги има. Да не говорим като се отиде в Германия и това. В момента, това са данни, нали? Това не е нещо, което си измисляме. От лява страна виждате в зелено какво би се получило, ако спреме, например, Топлофикация София, и от дясна страна това, което и се признава на нея като
цена за високоефективното комбинирано производство на електроенергия. Тоест, утре, ако спреме тая топофикация и оставиме бизнеса да си реализира своите вятърни, фотоволтаични и водни централи около София, 40% по-ниска електроенергия ще може да се генерира, говоря конкретно за топофикация София. Е, при тези данни явно се прави, че всички сме малоумни. Просто нямам какво повече да кажа. Ами, ако имате въпроси, моля да ги зададете. От това, което казахте, значи ли, че ако спрем топлофикациите в страната с 40%, ще падне като цяло цената на тока, като първи въпрос? И второ, кое има изгода, кое има полза да се краде от една страна от населението, от хората, второ от вас, за да се поддържат някакви такива въглишни босове? Аз си позволявам, но после ще остава, защото е по конкретиката. Тя няма да падне с 40 на 100 по простата причина, че топофикациите не генерират 100% от електроенергията, но да кажем, генерират една голяма част, не една голяма част, една прилична част електроенергия. И ви давах конкретиката. Ако махнем тяхните 3000 сумарно мегавата инсталирана, 3900 мегавата инсталирана, е произведена, произведена количество електроенергия, което са произвели. Тази я замениме с зелена енергия, цената ще падне за тази част с 40%. Това е пример. А на въпроса ви, кой има полза, шегувате ли се? Какво се случва с петрола? Какво се случва на бензиностанциите? Известно време се скандализирахме и после свикнахме, че всеки ден може да ни бият по един шамар и това е положението. Монопол, който не позволява нищо да се случи. Ма то не е правителство и то не е... Това са много силни монополи, които продължават да си карат тяхната. Те са си амортизирали вече 100 години тяхните производства, тяхните залежи на въглища. Аз не ви говоря тук за чиста енергия и просто да не се замръсява. Тя вече тяхната не е и ефективна, амортизирана, но тъй като те имат монопол, поддържат високи цени, които между другото не са обосновани. Аз давам пример. Давайте да вървим на въглища. Да направят на топофикация цената 40 лева и да продава комбинираното си производство от газ от това на 40 лева. Аз мога да добавя, че всъщност 10% от общото количество произведена електрическа енергия в България от топофикациите, а възобновяемите енергийни източници произвеждаме 3% от общото количество произведена електрическа енергия. Но наистина, ако топлофикациите, нали, така наречената когенерация бъде намалена, то цената на тока би трябвало да падне. А също би трябвало да говорим в един период от следващите 10 години. Като сравнение мога да ви дам, че цената на топлофикация София от 2009 година до 2012 година до сега се е вдигнала 3 пъти. Тя беше 114 лева на мегават час. Сега е станала 316 лева. Като пример мога да ви посоча какво също е зелената енергия. От 2009 година до днешна дата цената, например, на фотоволтаиците, тъй като имаха най-висока цена, е паднала 4 пъти. Така че какви са перспективите за държавата? Аз от това казах. Ако наистина ние не можем да се месим в политиката на правителството, и ако правителството е решило, че ще развиваме, нали, ще развиваме производство на електрическа енергия от газ, ще развиваме производство на електрическа енергия от въглища, то просто да си го каже, на времето имаше така прословите израз, кажи си Иване, нали? И това искам да кажем, кажете господин Семерджиев. Ами няма смисъл да обвинявате и да пренасочвате фокуса, че за това е виновна зелената енергия. Кажете, че България не иска да развива зелената енергия и искате да развивате производство на електрическа енергия от газ, защото може би така е по-добре за доставчиците на газ. Или пък, който във всеки случай не е по-добро за потребителите. Той Ангел Семерджиев сам няма да го направи. Това се прави със знанието на правителството, нали разбирате? Да, аз... Добре, може да кажем... Кажи си Бойко. Да. В света за миналата година излезе резултат на Международната енергийна агенция. В света всяка година и за 2010-та е конкретна цифрата, 409 милиарда долара е субсидията за изкопаемите горива срещу 66 милиарда, които са за възобновяеми източници. До 2035 година
Ако се субсидира енергията от възобновяеми източници, ще бъдат нужни 260 милиарда долара до 2035 година. Дори до 2035 година не може да направи годишната субсидия за изкопаемите горива, петрол, природен газ, въглища. Така че самите изследвания на Международната енергийна агенция, които ви цитирах, дават абсолютно ясна представа заради кого се правят субсидиите. Но ние сега, вместо да ползваме ефективността на вътрешните си ресурси, даваме пари, за да купуваме външни ресурси и негласно ние, крайните потребители, участваме в субсидирането на най-богатата прослойка в енергетиката, т.е. в вида енергетика и добива на енергийни ресурси. Като цяло. Благодаря. Какви други въпроси? Колегите, ако нямат въпроси, аз имам още един такъв въпрос. Казахте, че всъщност процентът на зелената енергия в България е много по-нисък, отколкото се представя в докладите, които изпращаме на практика към Европейската комисия. Защото има и такива стандарти, които ние трябва да покрием в рамките на определени години. А се оказа, че това, което представяме пред Брюксел, е просто една гола лъжа. Така ли да разбирам? Ами, чиста лъжа, както един министър-председател обича да каза, наглеци. Нали, мога да кажа с пълна отговорност, че е лъжа, тъй като в началото на годината българското правителство отчети 12,6% изпълнение на дела на възобновяемите енергийни източници в общо крайно потребление. Тогава ни пак си направихме и ни разчети и сметнахме, че той е 10,1 за миналата година, а не 12,6. И даже поискахме по закона за достъп до обществена информация от Министерството на економиката и енергетиката да ни дадат имената на експертите, които го били сметнали тези 12,6%. Естествено, Министерството ни каза, че това е било секретна информация. Не знам кому е секретното, нали? Ама се оказа, че експертите, имената на експертите, които са сметнали тези 12,6% са секретни. И така и ни дадаха информацията. Интересното е, че преди около 10 дена Евростат публикува данните за дела на възлагаемите енергийни източници в общо крайно потребление. Той, за съжаление, на правителство пак се оказа равен на нашия 10,1%. Нали, не знам, всъщност, постоянно имаме някакво разминаване. От 2009 господин Дянков имаше някакво разминаване с Евростат и продължаваме, нали, помните го, продължаваме да имаме някакво разминаване с Евростат, но явно експертите на Евростат не са достатъчно подготвени, аз така си мисля, нали? И те там са просто едни служители, те дори не са експерти и те не могат да смятат, нали? Така че дела на България е 12,6, просто вярвайте. Какво очаквате от ДКЕВР? Нищо. Това ние нищо не очакваме от ДКЕВР, защото ние там сме на олимпийския принцип от 3 години. Постоянно даваме становища, даже не сме на олимпийския принцип, нас сме в Мимаса да даваме становища. Нищо няма да се промени. Ние това, което искаме в момента, е просто да излезе истината наяви и да се разбере, че не ние сме причината за повишаване на цената на ток. Това, че ДКЕВР няма да се промени становище, до сега никога не го е променял, както казвам, последния състав на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, въпреки че получават всеки път, когато се обсъжда нещо, получават поне по 40-50 становища, не само от нас. Там нищо не се променя и може да направите една справка. Всички доклади, които са публикувани от ДКЕВР като първи доклади, крайното решение на закрито заседание също няма никаква промяна. Просто тъй като ДКЕВР са задължени по закона за административните актове да правят обществено обсъждане и все още не са променили този член, те затова правят тук обществено обсъждане. Ако го нямаше този член, който да ги задължава, а това всъщност прави цялата администрация, нали, в момента. Мога да ви кажа, че от 3 години преди това имаше работни групи, даже госпожа Тодорова, когато беше в МИЕТ, когато тръгваше да се прави даден закон или да се обсъжда нещо, се свикаха всички участници, заинтересовани страни. Вярно, че беше малко по-дълго, вземаше се тяхното мнение, министерствата отстояваха тяхното мнение. В края на краищата излизаше един закон, който също не беше променен. Вижте какво става с закона за възобновяемите енергийни източници. Първо, че не го направихме в срок, 6 месеца след като го направихме, го променихме. Сега пак има предложение за промяна на закона за възобновяемите енергийни източници
И така на всеки 6 месеца ще си го променим закона за възобновяемите енергийни източници. Не знам какво може да направите в България, когато също с един закон, всъщност той не знам, той май закон остана само за коне. Той не е за нещо друго, не е всъщност нещо, което да бъде изпълнявано. Допълня и още нещо. Ние всъщност би трябвало да очакваме от ДКЕВР много по простата причина, че този регулаторен орган е създаден такъв адекватен на европейските с оглед на защита на потребителите в ситуация на естествени монополи. Да сте видяли да е защитил потребителя от естествените монополи? Напротив, естествените монополи водят война с потребителите. Този най-драстичният случай сега в момента е именно по отношение на зелената енергия. Почти всички, да не кажем всички предложения, които ДКЕВР направи по закона, в които цената трябваше да се смъква на възобновяемите източници, трябваше да се сваля без да има някаква формула, законова формула, по която това да се случва. Всички останали действия, които бяха направени във връзка с двукратна промяна на цените, каквото предложение е прието и ще бъде гласувано. Всичко това е направено с оглед да се защитат именно замърсителите, да се отделят от общата маса на потребителите, но да се гарантират печалбите на тези замърсители, защото ако потребителите се обърнат към дори по собствен начин да се задоволяват с част от енергията им да бъде възобновяема, независимо дали ще е електрическа или топлинна или за охлаждане, това означава намалени печалби на всички останали по трасето. На производителите замърсители, на преносното предприятие и на разпределителните предприятия. И на практика, ДКЕВР в момента стимулира именно замърсителите, което е абсолютно обратно на цялата световна политика, искам да ви кажа. Ние сме феномен. Няма такова животно, такава регулаторна комисия в друга държава. За щастие има едни текстове в директивите и в регламентите, които касаят именно тяхната дейност, че ако, например, европейския регулатор прецени, че някой от регулаторите, националните регулатори, не си изпълнява ролята такава, каквато трябва да бъде, той би могъл да управлява от негово име. Това е така леко загатнато в част от документите европейските. Понякога си мисля, че това може би бил добър вариант. Ще го сезирате ли в такъв случай този европейски регулатор като първа страна на въпроса и като втора единствения ви шанс за България остава економическата комисия в парламента с председател Мартин Димитров? Той би могъл да извика шефа на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, Ангел Семерджиев, и да каже в край на краища кой къде лъже. В смисъл, там вече експертите няма да бъдат засекретени като държавна тайна от Втората световна война. Да, разбира се, би могъл да го направи. За съжаление, при гласуването на закона, тъй като парламентарната група на ГЕРБ е най-голяма, всъщност тя прие закона сама. Аз присъствах на всичките заседания, знам, че го приеха сами. Така симбиозата между ДКЕВР и политическата сила в момента е много силна, много сериозна. Знаете, че това е тезата на правителството, че заради зелената енергия се случват всички беди на България. И Ангел Семерджиев просто поддържа тази теза. Той просто я поддържа тази теза и в известна степен е на 50% отговорен за всичкото това говорене. Но пак казваме, всъщност негласно, вие ги видяхте цифрите, ние няма как да си го измислим, те цифрите сами говорят. Подкрепата на замърсителите в момента е политическа линия, държавна политика, съответно облечена в регулаторна власт. Аз искам да добавя, наистина имаше много хора, понеже ние сме асоциация, имаме доста членове, не са само членове, дори това, което бяха битовите производители, защото този член 24-ти, ние всъщност го написахме, който беше за битовите производители до 30 кВт и за малки и средни предприятия до 200 кВт. Ние изискахме и ние настоявахме той да бъде в закона. И много голяма част от хората повярваха. Имахме доста запитвания, обикновени граждани искаха да си монтират фотоволтаични панели там, 1, 2, 3, да си монтират някакви малки ветрогенераторчета, нали, които са даже и красиви на покривите.
Предприятия имаше, които също се бяха замислили, бяха поискали, нали, да станат независими. Явно може би държавата се оплаши, че ще започнат да имат много независими хора, които ще се произвеждат сами енергията, и може би и монополите се оплашиха, че може би след 4-5 години, ако наистина всеки българин започне да се произвежда собствената енергия, те няма да има на кого да продават, те печелят от продажбите. И това беше всъщност целта, причината, смятам истинската причина, за да бъдат така драстично понижени цените, защото те не бяха понижени само за големите фотоволтаични паркови. Те бяха по същия начин драстично понижени дори и за тези малките до 30 кВт и тези, които са до 200 кВт за малките и средните предприятия. Ние в момента в България вече навлизаме в етапа на олигополието, срастването на монополите с властта. Това е, което за съжаление започва да се случва все по-често и все по-често и да бъде наблюдавано. Но какво си говорят и кой какво говори, важното е какво също, с какви са фактите и какво се вижда, но това е всъщност факта, че независимите хора, тези, които искаха да бъдат независими от монополите, бяха ударени изключително здраво. Не само големите проекти, всички бяха ударени наред. И нека да припомним нещо, което много се цитира предвид на близките ни контакти с американските ни мъртовчеди. Обама се обърна към американското население и препоръча да изискват от техните сенатори да се спре субсидията към замърсителите, което е общо взето държавна политика и засилване на държавната политика в тази област. Да изключим Европейския съюз, който прие високи цели и когото ние непрекъснато обвиняваме, че този Европейски съюз не съсипва. Истината е, че когато си на 100% зависим от външни ресурси, трябва да имаш диверсификация. Когато нямаш, си беден като нас. Когато имаш, има такъв пример, който е много близо до нас, на държава, на която икономическата криза изобщо не се отрази. Държава, която си позволи да извие ръцете на Русия във връзка с Синия поток и да си договори нови по-ниски цени за газа, който получава. И държава, която стимулира собствените си възобновяеми източници под формата на големи водни централи на този етап. Да, и държава, която в момента не иска да строи конекторна връзка с нас за газ, защото не е получила своя дял или поне не смята, че ще получи своя дял от печалбите. Това е държава, която генерира печалби в момента и генерира икономически ръст от почти 9%. За разлика от всички останали, най-вече от нас като европейска държава, която сме почти в минуса, независимо от статистиката в България. Седнете на един микрофон. Фирмата, която за момента е единствения производител на маломерни покривни фотоволтаични инсталации. Искам да се обърна към медиите. За пореден път медиите демонстрират непознаване, незнание и незаинтересованост. Една мала госпожа стана и замина, без да дочака даже да завърши пресконференцията. За мене е изключително обидно, че няма разбиране от страна на другите хора в това общество, защото ние всички живеем заедно и сме от едната страна на барикадата. Няма чуваемост, няма виждане напред, няма визия, няма политика, няма перспектива. Ако ние заедно не намериме това, ние нямаме бъдеще, като държава нямаме бъдеще. Аз изключително се вълнувам от факта, защото като оптимист построих фабрика, оборудвах, назначих персонал. Миналата година след приемането на закона уволних всички, затворих фабриката. Тази година след това ме очаква абсолютно същото. Аз не мога да разбера какъв проблем ДКВР решава. Увеличава капацитета на мрежата, бабите и дядовците ще плащат по-евтин ток,
увеличава работните места. Хората ще работят и си плащат данъците, си гледат семействата. Какъв проблем решава? Да, решава проблема на монополите, на големите. На нашето знаме никога не е имало свастика. Обаче използваме техния начин. Повтаряме една лъжа хиляди пъти, докато стане истина. А го е правил Гьобелс. За съжаление, колкото и да е емоционално, и понеже искахте цифри, ви давам друга цифра. Преди това ви казах за топофикация, защото всеки ще се сети край на годината, като започне да си плаща сметката. ТЕЦ Марица Изток 1, една от големите мощности, тук вече не говорим за топофикации, тук вече говорим за постоянно генериращи мощности. Вие знаете ли, че от представляваната асоциация от ляво, от Велизар, ако инсталира вместо ТЕЦ Марица Изток 1 само перки вятърни, към днешна дата ще започне да произвежда по-евтин ток. Еми, вижте си, те имат цени, те са фиксирани тези цени за 15 години за ТЕЦ Марица Изток 1, нали? Или тя не се казва, тя се казва ТЕЦ АЕС Гълъбово. Няма никакво значение. Разберете, вече към днешна дата и вие си пишете, аз просто се присъединявам, пишете си нещо, утре друго ще каже Декевър, трето купуват ще каже билети. Някой друг. Вместо да седнете, да си извадите решенията на Декевър, да си извадите цените и да ги сложите ма големи колкото цялата страница и да кажете, чакайте, то вече е фрапиращо. Вече е фрапиращо. Монопола успява да вмени в течение на 3 месеца, че зелената енергия дига цената, когато вече мегават час е по-евтин. А да не говорим, искам да видя кой от тези монополи ще подпише. Виждали ли сте някоя петролна компания, Лукойл да ви подпише за 15 години фиксирана цена 2,50 лева на нафтата на литър и стискаме си ръцете? А ние тук за това говорим, защото зелената енергия, вие виждате едни цени, които са фиксирани за 15 години от момента, в който влезе в производство. Само ще ви помоля да се представите, защото и времето напред на първо и второ относно медиите, докато бизнесът в България не си направи свои медии, така ще бъде. Аз това, което исках да добавя, аз не знам, също се виж, може да напишете много добър материал, ама дали всъщност редакторите ви ще го публикуват или собствениците на, на медията? Аз за това ви казах преди малко. Съжаление, така. Ще трябва също да вземем да пускаме такова, да си направим собствена медия, с която да... И за съжаление обаче, именно бизнеса, който замърсява в момента, точно той има парите. Това е новия бизнес, срещу който стария се опъва. И върху който влияе с всички сили. Но това няма да намали, истината е, че това няма да намали цените по никакъв начин. Просто ще ги увеличава. Хубаво би било, ако ние можем да си позволим цените на замърсителите. Хубаво би било, ако имаме работа и имаме такива доходи, че можем да плащаме тая енергия, да махнем с ръка, че някой ще се обогатява нали, за наша сметка. Няма лошо. Само, че това нещо не може да се случи. Цените ще се вдигат все повече, защото изчерпаемостта на ресурсите е много силна. Въглищата са за още 100 години напред в цял свят. И да, на някои места за по-малко, но общо взето така средно претеглено. Петролът е за около 40, максимум до 50 години. Това бяха изследванията, да. И в крайна сметка, новите войни няма да се водят за петрол, те ще се водят за води. Тоест ще се водят точно за това, за което говорим ние сега, че използването на водната енергия като ресурс всъщност подобрява структурата на водните басейни и прави по-чиста природа. Ние обаче се отказваме от това нещо императивно, за да отидем в какво друго? Да отидем в... в Англия имаше шистов газ и да, имаше земетресение, ама какво от това? Нали? Отиваме към разработването на находища, до които трудно се стига и които са вече скъпи поради начина на разработване. И т.е. ние се отказахме от ефтините си неща и отидахме в другите. Императивно като държавна политика, което аз ви казвам пак, много меко се изразявам, но това е геноцид спрямо нас като жители на тази държава. Т.е. то е геноцид спрямо другите, но мен не ме интересува как живеят другите държави, мен ме интересува тук как живее.
Аз искам да имам правото да поставя на покрива си някакъв панел. Дали ще произвежда електричество или топлина, няма никакво значение. Искам правото да мога да сложа термопомпа и да се отоплявам вкъщи. Когато живея в блок, ще приема условията на блока. Но какво пречи в топлофикациите да влезе енергия възобновяема? Какво пречи да се насече дългата мрежа, по която има страхотно много загуби, топлоснабдителни загуби? Така както са направили тъпите дачани, един вид, тъпи казвам в кавички. Там всеки квартал има топлофикация. Но Дания е държавата с най-висок стандарт, в който един пенсионер се появява на 60 години, независимо дали е работил или не, и на който пенсията му преди години беше 12 000 крони, от които 3 000 годишно, годишната му пенсия, 3 000 годишно даваше той за енергия. 4 пъти повече даваше за всичко останало. Дали ние не можем да бъдем там? Как ще го постигнем, като ние всяка година даваме по 5 милиарда, за да купуваме вносни ресурси и не използваме тези, които имаме в България? И тия вносни ресурси на нас не струват пари. Верно, търгове са. На тия търгове винаги има така една хубава наценка тук-таме. Затова и тези неща не са прозрачни. Няма как да бъдат прозрачни. Но пък вие сте колегите, които можете да, ако не го кажете така, както ние го казваме, вие можете да го загатнете, както започнахте да го правите. Аз прочетох статията в Капитал. И видях там какво пише. Да, защо когато на зелената енергия се сваля цената на тока расте? Зададен беше въпроса. Всеки, който е достатъчно умен, може да го прочете. Това е нещо, което аз, например, приветствам и за мен е голямо удоволствие, че за пръв път има пробив. Ако вие зададете въпроса деликатно на този етап, предполагам, че няма как сами да прецените, т.е. не да прецените, няма как сами да го направите, вие бихте могли да генерирате тези въпроси, които надолу всички останали ще си зададат. Така че пресконференцията е в изключителна степен обърната към вас, за да достигнат нашите думи до потребителите. Дали сме засегнати от това, че бизнесът трябва да се развива? Ами засегнати сме. Това са работни места. Само, че заболеваемостта покрай един вятърен парк е една, покрай слънчев парк е друга, но покрай мариците е трета от прахови и фини частици и от серни окиси, изхвърлени във въздуха. Различна е. И то в пъти, да. Но когато имате болни хора и те не могат да се трудят и да привнасят, да увеличават брутния вътрешен продукт в държавата, това означава, че държавата обеднява императивно. И това ще го кажат всички хора от бизнеса. Какво си позволяваме да правим ние? Точно това. Ние обедняваме държавата. Всеки ден на практика фирми отпадат и хора излизат на улицата. Когато тези хора не могат да внасят своите данъци, ние всъщност с какво ще субсидираме здравеопазването, социалната си система или образователната си система? Кой от нас може да внесе данък в тая държава, ако е без работа? С такова законодателство, което се променя на всеки 6 месеца, и даже не на 6 месеца, ами в рамките на приемането на закона за енергетиката, още два пъти промениха закона за възобновяемите източници. Плюс неговата промяна от преди няколко месеца, плюс това, че беше приет нов закон миналата година. Ако няма сигурност за нито един инвеститор как да дойде тук. Основните разговори в енергетиката и по отношение на зелената енергия се водят само за финансови потоци. Но никой не говори за техническите. Аз искам да ви кажа, че зелената енергия се отхвърля и поради една още една важна причина. Това, че трябва да се създадат интелигентните мрежи и тези интелигентни мрежи да се управляват. Тогава няма да има натиск от страна на зелената енергия спрямо мрежата, от инсталациите спрямо мрежата, защото те ще се управляват, енергийните потоци ще се управляват. Сега говорим само за финансовите, защото ние чрез финансовите потоци и стъкмистиката на ДКЕВР успяваме да подкрепим съвсем други производства. И както казваха някои колеги енергетици, ние ще се правим, че ги пускаме тия зелените, пък ще ги спрем. Ето го резултата. След 2 години ето го резултата. Това е.
Не се представихте, за да знаем как да ви изписваме. Кой какво представлява в... Казвам се Костадинка Тодорова и съм част от Конфедерацията на Асоциациите за екологична енергия. И аз написах първия закон за възобновяемите източници, обвързах го с първия закон за енергийната ефективност и... Да, в Министерството на икономиката, енергетиката и туризма бях директор на дирекция енергийна ефективност и опазване на околната среда. Така че познавам замърсителите от гледна точка на околната среда. Правих преговорите с Европейския съюз в тази посока и в посока развитието на възобновяемите източници. И за времето, за което бях там, смятах, че на една маса, когато се пише законодателство, трябва да се срещнат производителите, преносното предприятие, разпределителното предприятие, министерството и потребителите. И тогава се получаваше нещо. За съжаление, тази практика я прекратиха от 2009 година, поради която причина и аз напуснах. Така че съм експерт, енергиен експерт, част съм от Конфедерацията и трябва да ви кажа, че за мен това е чест. Аз съм Велизар Киряков на Асоциацията на производителите на екологична енергия и също член на тази конфедерация на Асоциациите за екологична енергия. Аз съм Пламен Дилков, също член на конфедерацията, както и съпредседател на две от асоциациите, Асоциацията на производителите на екологична енергия и Асоциацията, Българската хидроенергийна асоциация. Както и понеже много често се казва, добре, ама това са приказки, зелената енергия не е реална към дадена дата, тъй като вече като компания PVB Power България, на която съм изпълнителен директор, се занимаваме с инвестиции в този сектор. Видам се, не да си правим реклама, просто какво може да се случи по света, не в България. Ние имаме към момента нашите акционери 1800 мегавата инсталирана мощност. Миналата година произведохме 4 милиарда и половина киловатт часа от вода в най-богатия регион в Северна Италия. Той е най-богат, точно заради хидроенергетиката си. В петък ще открием нашата трета инсталация в България. Ще дойде премиера на нашата автономна област, за да види какво се случва. Там обаче в Италия 1800 мегавата инсталирана мощност от вода. Най-богатия регион, публично-частно партньорство, участие на общините, всички курорти, дето вие чувате, Мадонен и Кампия, Контина, Дампецо, не са се родили, ей така, защото някой е решил, че са много хубави планините италианския, защото някой е направил инфраструктури, създал работни места, високотехнологични и когато вече бизнесът е видял, че нещо може да се прави и там, е последвал вече с всички други сектори, за които говори Кони преди малко. Ако няма други въпроси, тъй като вече времето напредна, можем да закрием конференцията. Искам да ви благодаря на всички вас, които присъствахте тук. Надявам се вашите редактори да пуснат вашите статии, за да стигнат до хората. Предполагам, че ще се срещаме по-често, тъй като наистина нещата започват да придобиват други размери. Благодаря на всички, които бяха тук.